Grazie. Onorevole Джамбазки, 1 минута и 30, прего. Благодаря ви, уважаеми господин председател, уважаема госпожо комисар, уважаеми колеги. Днес за пореден път обсъждаме положението в Унгария, както правихме преди около половин година. С оглед на всички останали безспорно тревожни теми, според мен този дебат е напълно ненужен. Той е едно хабене на време, хабене на усилия с една единствена цел да се отправят поредни безсмислени критики към управлението на Виктор Орбан. Още по-малко подкрепям идеята да се подготвят много резолюции на тази тема. С какво тези резолюции ще са по-различни от тази, която беше предложена на 10 юни? На 10 юни изискахме от Комисията да проведе наблюдение по отношение на положението с демокрацията, принципите на правовата държава и основните права в Унгария. Да, всички страни членки трябва да спазват поетите задължения и да защитават основните права. Но да, всички ние имаме право на мнение и право да изразим и защитим това мнение. Но не бива да се намесваме в процедурата за наблюдение, тъй като тя не попада в компетенциите на този законодателен дом. Според член 17 от Договора за Европейския съюз само единствено Европейската комисия има компетенциите да проведе такова проучване и само тя има право да установи дали европейското право и трактати са били нарушени. Уважаеми колеги, слушам тази дискусия от известно време и си мисля следното нещо. Преди малко чух, че поведението на Виктор Орбан било опасно. Не мисля. Мисля, че поведението на тези, които не разбират какво се случва в Европа, е опасно. Поведението на тези наши колеги, които не разбират, че ситуацията е крайно променена, че в момента се намираме в война и че тази война няма да свърши, ако ние не защитаваме своите ценности, своите национални държави. Останалото е губене на време, останалото до голяма степен, уважаеми колеги, са празни приказки и лицемерие. Благодаря ви за вниманието. Grazie. Onorevole Wikström, per 1 minuto e 30, prego, ne ha facoltà. Thank you, President. It is with great distress that we have witnessed the constantly worsening state of democracy and rule of law in Hungary over the past years. The freedom of the media has been curtailed through Fidesz-controlled media supervised